había dio varios. Bro. Това е. Я не си ми казала, че имаш сестра шофьорска книжка. Да, аз съм новият милион от Марко. О, така ли? Маркос, много аз тръгвам, че имам да измина 6 километра до къщи. Този тут. Живее тя. 6 километра? 6. Историята за автобус 24. Ние тълклите без автостанция Орандовци в квартал Бенковски. Без 1977 година в някъде тук в юни линията е закрита, сега минава без сега то минаваше без Нещо ми подсказва, че това не е ясно. Много ми липсва една широка колко си ми сладичко в това мъничко кивото. Да не сте някаква нинджа бойбанда? Историята за автобус 30. Линията е укрита без
Без 27 12 година в 2010 година в квартал Обеля в село Балша. Без 1990 година без 2010 година в август линията е закрита. Сега отива в автостанция Обеля. Преди малко в 8 септември линията е закрита, сега отиваше в автостанция Връбница. Без 12 ноември линията е закрита, сега отива в площад Враждане в завод Незиле. И това е историята за автобус 30. Абонирайте веднага!